Работа над гордостта. Един мъдрец бе посъветвал всеки честно и искрено да отчита своите чувства, мисли, дела, както фотографската плака отчита точно толкова светлина, колкото е попаднала върху нея. Ако това се заложи в подсъзнанието и стане навик, насъщен като дишането, то човек би се освободил от веригите на нисшата си природа. Методите за работа са различни, но всеки трябва да открие един, най-добрият за самия него. И то започвайки внимателно и обмислено, с малки крачки и според силите. Така, с будно съзнание и решимост да се усъвършенстват, хората постепенно могат да изградят в себе си качествата, които ще им дадат правото да преминат към новия еволюционен етап в своето развитие. Човекът на шестата раса. Да се открие, осъди и премахне причината в същината на следните прояви на гордостта. Недопускане на това, че вие може да не сте прави. Настойчивост в това, че вие винаги сте прави. Покровителствено отношение към другите хора или да се гледа на тях от високо. Наличие на чувство за особена важност. Унижение на себе си и на другите. Мисли за това, че вие сте по-добре от другите. Самохвалство. Приписване на себе си заслугите от труда и усилията на други хора. Стремеж да се постави съперника в неизгодно положение. Управление на хората за постигане на желаното. Контрол над ситуацията без разделяне на отговорността. Постоянна необходимост да бъдете в центъра на вниманието. Надменно отношение и поведение. Вирите си носа или гледате на хората от високо. Суетност. Често се гледате в огледалото. Излагане на показ на своите таланти, дрехи, заможност, външен вид. Непозволение на другите да ви помагат или да работят с вас. Привличане на вниманието към себе си. Бъбривост или постоянно насочване на разговора към себе си. Обидчивост. Излишна чувствителност или безчувствие. Чрезмерна заетост със своята персона. Мисли за това, че другите говорят и мислят само за вас. Използване на думи, за които ви е известно, че другият човек не знае. Разговор от високо. Усещане за своята безполезност. Непрощаване на себе си и на останалите. Отказ да се измените или да помислите за това, че на вас вероятно ви е необходимо да се измените. Поставяне на хората на иерархическата стълбица, в зависимост от това кой е по-добър, кой е по-важен, а след това различно отношение и общуване с тях в зависимост от положението им в тази иерархия. Мисъл за това, че вие сте по-важни от другите във връзка с работата, която правите. Обсебеност от работата и желание да се получават похвали за всичко, което правите, или захващане с толкова много неща, че вие се представяте пред хората за велик във връзка с това, че правите толкова много. Недоверие към другите хора, Бога, посланиците, владиците. Състояние на загриженост от произвежданото впечатление и мнението за вас от страна на другите хора. Мисъл за това, че вие сте над закона или се явявате особени син или дъщеря на Бога. Сътворяване на кумир от себе си и другите. Работа над всякаква мярка. Подбуждане на себе си
към усилия, намиращи се зад пределите и възможностите на вашето тяло. Изменение маниерите на поведение в зависимост от това, с кого говорите. Неблагодарност, игнориране на малките хора, невнимание, неосъзнаване на своята гордост или на каквито и да е духовни проблеми, духовна слепота, наличие на раздразнен тон, повишаване на гласа в злоба и досада, мисъл за това, че да се накаже някого и разговор с човека в унизителен тон, конфликт с Бога, неподчинение на волята на Бога, недостиг на самоуважение, безразсъдство или безумство, наличие на отношения, мой брат, мой пазител, наличие на отношения, какво можеш да направиш за мен? Нечестност по отношение на себе си и другите, неспособност да се работи с другите, намирайки за невъзможно да се направи компромис или отстъпки. Желание винаги да се каже последно слово. Нежелание да се споделят знанията, за да има възможност за контрол. Невнимание към своето вътрешно дете, невнимание към своето физическо тяло или чрезмерни грижи за него. Мисъл за това, че вие сте длъжен да правите всичко, защото никой не ще успее да го направи по-добре от вас. Споменаване грешките на другия човек с тона на осъждане, необходимост да се спасяват другите от техните проблеми, предубеждение към хората, основаващо се на техния външен вид, дрехи, цвят на кожата, гордост от заеманото положение, чрезмерно уважение към себе си, сарказъм. Нека тези качества на гордостта бъдат заменени от смирение, доброта на любовта, съчувствие, скромност, доверие към хората, честност, чест, дух на сътрудничество, прославяне на Бога като Творец на всичко. 10 февруари 2024 година. Любодара. Международна школа Знание.